Доктор Светла Балтова ще говори за паневритмията, ключ към здравето. Доктор Светла Балтова, голяма част от вас се познават, но все пак ще кажа, тя е кардиолог, ревматолог с дългогодишна медицинска практика и от няколко десетилетия изучава науката за човека и лечението на болестите и тяхната връзка с енергиите на природата, дадени от учителя Петър Дънов. В последните десетина години практикува изключително този вид медицина, съчетана с медицинска астрология и цветолечение по метода на доктор Бах. Това, с което доктор Светла Балтова е особено известна, това е с познанията и по паневритмията, като наука за движението и метод за цялостно изцеление, която тя практикува вече 25 години. Тя преподава паневритмия в България и в чужбина, в САЩ, Бразилия, Израел, Индия, Турция, Финландия, Италия, Австрия, Холандия, Швейцария, дълго време мога да изреждам. Доктор Балтова е автор на книгите «Астрология и астропсихология за всеки», «Планетите и ритъмът на човешкия живот», съставител е на много книги, свързани с учението на учителя. На вашето внимание, доктор Светла Балтова. Благодаря, приятели. Когато човек има последната лекция, трябва да намери начин така да мотивира аудиторията да го слуша. Поради това, аз една голяма част от информацията съм я качила на красиви слайдове, така че ще можете да се наслаждавате и на красиви гледки. И се надявам, че в процеса на презентацията ще разберете защо един български лекар пътува по света с един танц или една практика, която прилича на танц. И с тази презентация, всъщност, ние влизаме в настоящето. Аз за сетен път се убеждавам, че когато един форум има високо духовно присъствие, лекциите, презентациите в него са обединени по някакъв особен начин, те се допълват едни други и се надграждат. И всъщност всички досегашни лекции ми послужиха като репери. Те като че ли сега ще репликирам, ще отговарям на всички досега говорещи пред мен лектори. И така. Танцът или какво означава танц? Това значи ритмични движения на музикален съпровод. Е бил от край време част от лечителските практики и от храмовите мистерии. Тази фреска е от храм в Самотраки. Знаете много добре и сега има шамански практики, които лекуват с танци, с напяване. Така че танцът е познат от незапомнени времена или може би е даден на човечеството като лечебна практика и като начин за предаване на знание чрез символи и образи още в зората на възникването на човешките цивилизации. Специално по българските земи танцът има така непреривна, непрекъсната история. Българите сме танцуващ народ. За Орфей се знае, че е писал песни, но със сигурност тези песни са били съпроводени с танци. Всички духовни школи, които аз знам, имат, или почти всички, имат в своите практики танц. В апокрифните евангелия от Наг Хамади се описва как на тайната вечеря Исус нарежда учениците си в кръг и те започват да напяват един простичък напев в хвала на Отца и да правят танцови стъпки. И в богомилското учение танцът не липсва. Виждаме го на богомилските стечки, виждаме така нареченото хоро, редица от мъже и жени, или тук са само жени, които танцуват. Сега тук може да се намери и друга символика, защото са доста геометрични фигурите, но така или иначе, сега няма да вникваме по-дълбоко, така или иначе, хорото, както каза Йорданка, е танц, който обединява една общност, създава една общност, създава един кръг. И в началото на 20 век българският духовен учител Биенса Доно, известен със светското си име Петър Дънов, създава
танцът паневритмия. Запънах се малко на думата танц, защото когато някога това беше забранено в България, аз питах приятелите си, ама какво е това паневритмията? Те казаха ми, ще видиш, аз бех слушала музиката, танц ли? Те казаха ми, не е танц. Казвам, добре, какво е? Нещо, духовна практика? Те казаха ми, духовна практика е, но прилича на танц, но не е съвсем или точно само танц. И всъщност, когато започнах да практикувам, се убедих в правотата на думите им. Така. Паневритмията е синтез. Синтез от идея, която е облечена в музикална форма най-напред, защото учителя Пинсадно е бил изключителен музикант. Той има дарбата на Орфей да завладява и да променя енергиите в местностите и у хората, когато е свирил. След това са дошли движенията, които са съвсем така в единство с музиката, и след това е дошъл текста на паневритмията. И когато създава паневритмията, учителя казва, че ефектът на съчетаните движения с музика и с поезия е бил известен в дълбока древност. Аз няма да чета това, което е на слайдовите, защото това има мощно въздействие. Дори той е давал в школата си задача да се изпее една песен с движение извън паневритмията, и тогава човек да види как протичат енергиите, как се засилва въздействието на словата на тази песен. И така, когато създава своята система от музикални ритмични упражнения, така е била наричана в началото, учителя я нарича паневритмия. Всеобщ, с три гръцки коренни думи, всеобщ, пан, ел, хармонизиращ, уравновесяващ и ритъм, периодично движение. Тоест, паневритмията, това е влизане в универсалният хармонизиращ ритъм. И естествено, че когато човек влезе в този ритъм, този ритъм му въздейства и влива в него здравеносни сили, ако говорим за цялостно здраве, за холистично здраве. Когато говори за паневритмията, понеже съм човек на движението, ми е трудно да стоя на едно място зад катедра, така че поне ще мести микрофона. Когато създава паневритмията, учителя не казва аз я създадах, той казва аз я свалих. Аз я свалих от живата природа. Тези движения взех от разумната природа. Какво разбира той под разумната... Да, чудесно. Благодаря. Какво разбира той под разумната природа? В първата си единствената книга, написана от него като млад, когато се връща в България, тя се нарича тази книга за науката и образованието. Той говори за великата майка, природата, която учи човека, и го възпитава. Тази концепция за великата майка, знаем, че има дълбоки корени. Той я възражда, възобновява я. И когато говори за природата, той винаги нарича разумна природа, жива природа, интелигентна природа. Той подразбира тези иерархии от високо еволюирали същества, които са познати като девете ангелски чина, които са създали всичко съществуващо около нас. И всъщност, според него, единственият храм, истински храм, това е живата природа, и небесният купол е неговият свод. Тук гледам, както без да искам съм подбрала тази снимка, че това е пак знака до човека с протегнати нагоре ръце, протегнати към изгряващото слънце ръце. И като отражение на природния храм е създаден един друг храм, това е нашето тяло, човешкото тяло. Учителя казва, ако искате да изучавате човека, изучавайте природата, защото тя е човекът, разложен на съставните си части. Двата храма са създадени от великият архитект по едни и същи закони. И паневритмичните движения са основани на дълбокото познаване на тези закони. Когато изпълняваме паневритмичните движения, тези вселенски закони се слагат в действие. Започват.
Това е един много добре известен на като нарека, не, гравюра, да, което е поведението на света Хилдегард фон Бинген. Абатеса и ясновидка, лечителка, която представя човека в неговото триединство. Виждате физическото тяло на човека, неговото звездно тяло, отстрани звездите и планетите и божествената същност на човека, творецът в човека. Паневритмията съдържа знанието за това триединство и всъщност тя позволява да се улесни връзката между тези три наши, как да го нарека, нива на съзнание. Тоест да станем цялостни. Да, учители говори за божествения свят, за духовния свят и за физическия свят. При паневритмичните движения има условия тези три свята да бъдат хармонично взаимодействащи си. И когато говори за практикуването на паневритмията, учителя казва, чрез паневритмията човек влиза в разговор с природата, с висшите иерархии, с други думи. И природата му отговаря. И какво означава отговорът на природата? Тоест, какъв бил отговора на едни същества с неизказано така, такава интелигентност и такова високо ниво, което ние не можем да осъзнаем. Това е развиване на скритото в нас. Развиване на нашите дарби и способности. Това е влизане в един свят, т.е. играйки паневритми, изпълнявайки тези движения, ние влизаме и в един свят, в който ние имаме на разположение, той казва, тя тури в разположение на човека своите енергии. Но какво значи това? Ние се обединяваме, ние се пресъздаваме връзката с самите себе си, защото истинският човек, това е едно велико космично същество. Ние много малко знаем, че осъзнаваме от тази изключително богата същност, която имаме. И сега ще разгледам накратичко въздействието на всички нива. Започваме от физическото ниво. Трябва да кажа, че в своето учение Бин Садоно отдава изключително внимание на физическото тяло и на неговата тренираност, на поддържането му в чистота, в едно, ще го нарека, оптимално състояние. Изпълняването на паневритмични упражнения, изобщо на ритмични упражнения сред природата, позволява физическото тяло да бъде тренирано и да остане биологично здраво до късна възраст. Тоест, на физическо ниво, клетките ни остават млади до много по-късна възраст от обичайното. Тоест, обичайното за съвременния свят. Защото човекът, на човек е дадено да живее 120 години минимум. А това, че ние живеем много по-малко е защото си съкращаваме живота поради неразумния си начин на живот. Така. Така че на физическо ниво факторите на природата въздействат сами по себе си. Какво става на енергийно ниво? Човекът е система от енергии. Тази система е в непрекъснат обмен с енергиите на природата. Този енергиен обмен за момента е сериозно нарушен, защото вижте къде се намираме. Ние сме обградени от техника, жици и бетон. И всъщност самото връщане към природата вече ни помага да възстановим своя енергиен баланс. Движенията на паневритмията обаче, които не са случайни, както казахме, позволяват взаимодействието на човека с природата да бъде много по-пълноценно. Освояването на природните енергии от четирите елемента да настъпва по един неблокиран, свободен път, свободен начин. Какво значи това? Четирите елемента. Паневритмия се играе винаги навън и пожелателно е да бъдат участниците боси на тревата, на земята или на тревата. Тоест ние през цялото време докосваме с краката си майката земя.
Тя никога не се изпълнява като сценично изкуство. Тя е изключително практика, която се играе навън и е освен това конструирана така, създадена така, че е синхронизирана с природния годишен цикъл. Тоест паневритмия се играе от 22 март до 22 септември, от пролетното до есенното равноденствие и то винаги до обед, когато потокът от слънчева енергия, идваща към Земята, е най-силен. И тя позволява движенията на паневритмията, позволяват на двете течения, земното и слънчевото, да протичат по един хармоничен начин, да се отстранят енергийни блокажи, които евентуално има в тялото. Елементът въздух идва от това, че се играе на открито и че без да го искаме, дишането ни също става ритмично. Много пъти са ми питали, има ли нещо за дишането в паневритмията. Сега има такива изследвания, но обикновено играещия паневритмия не осъзнава как с изпълнението на ритмични упражнения неговото дишане постепенно се ритмизира и става по-дълбоко. Така че той възприема праната, идваща с въздушния елемент, по-пълноценно. Слънчевата светлина, вече казах, че тя, паневритмията, е създадена така, че да могат слънчевите енергии свободно да проникнат в етерното тяло на човека и да бъдат освоени и разпределени правилно. И къде остава другият елемент – водата? Водата е най-женският от елементите. Земята също е женски елемент, разбира се. Тя, нейният духовен еквивалент, това е емоционалният баланс, емоционалното равновесие. Всъщност арт-терапевтите работят с елемента вода, независимо какъв арт-терапия, какъв вид терапия преподават, защото те се стараят да балансират емоциите на човека. Те са еквивалента на елемента вода. А всъщност сега ще видим, че музиката и текста на паневритмията подхранват едни, ще да кажа клишето, позитивни емоции, но звучи много така плоско, подхранват едно усещане за хармония, за мир и любов в практикуващия паневритмия. И всъщност подхранват човешката душа. Говорихме за тялото, за енергиите, душата на човек се храни от любовта и красотата. И паневритмията й дава обилно тази храна. Тук искам да кажа, че учителя влага ново съдържание в много понятия, които ние използваме така доста повърхностно в живота си. Например, за любовта той казва, вие не познавате любовта, макар да говорите с нея. За красотата той казва нещо важно. Казва, че красотата е атрибут на божествения свят. Тя слиза оттам, в духовните светове се застоява известно време и временно се проявява в физическия свят. Душата веднага разпознава красотата, както и да я и да бъде представена тази красота, и това е храна за душата. Да. И следващата. Така че по времето на този час и нещо, когато ние изпълняваме паневритмия, чрез посланието на текста и чрез музиката и тези красиви, плавни, ритмични движения, ние пребиваваме в един свят на красота, т.е. ние храним душата си. Текстът на паневритмията съдържа изключително природни образи, възхищение от природата, благодарност към Твореца. Това е цялото съдържание. На някои хора този текст им се струва много, много семпъл, но той създава много мощни образи. На слънцето, на капчетите роса, които блестят като брилянти, на зората. Така че това са образи архетипни, които намират веднага отклик в човешката душа. И тук мога да кажа от моя опит, защото съм преподавала паневритмия в различни култури, че няма значение човек дали принадлежи към мюсулманската вяра, дали е към юдейската вяра, към друго духовно течение. Той откликва на въздействието на паневритмичните движения, на музиката и на текста. И на ментално ниво.
Умът ни в момента е, можем да бъде оприличен, или индусите го наричат пияната маймуна. Тоест умът ни скача от клон на клон и ние не можем да го узаптим, ще кажа една турска дума. При паневритмията се създават условия умът да се успокои, да пребивава в състояние на покой. И тогава, като повърхност, както повърхността на едно езеро, когато е спокойно, отразява небето, тогава с този ум, който е нашият ежедневен или обективен ум, ние можем да отразим неща, образи, информация, които идват от нашето по-високо ментално ниво. А по-високото ментално ниво е свързано с нашата божествена същност. Освен това, за тези, които са за хората на ума, паневритмията предоставя много богата храна за размисъл и за изследване, защото тя съдържа изключително богатство от символи. Казах, че движенията не са случайни. Паневритмията съдържа в първата си част 28 упражнения. Това са 28 истории, разказани чрез си линиите на свещената геометрия. Свещената геометрия, това е геометрията на природата. Във втората част, слънчеви лъчи, вижте, ние всъщност правим лъчите на изгряващото слънце. Когато човек изпълнява тези символи и образи, независимо дали го съзнава, а той обикновено не го осъзнава, той влиза във великото колело на живота. И втората част на паневритмията и третата част на паневритмията са изключително мощно въздействащи. Всъщност, трите части на паневритмията са едно надграждане. Във втората част слънчеви лъчи, това е, можем да го, али аз съм си го нарекла за себе си, мистерията на числото 12. 12 лъча, всеки състоящ се от 12 души, изпълняват слънчевия танц с българския ритъм, за който Данчи, Йорданка Хаджийска, да я нарека официално, говори. И който е, наистина, учителя казва за него, че е взет от древните храмове на посвещение и че някога е изпълняван бил само от адепти. Така. Третата част на паневритмията – пентаграм. Е апотеозът на паневритмията. Пентаграмът, вписан в кръг, според учителя Бинса Доно, е символ на космическия човек. Човекът въплатил в себе си петте космични добродетели, любов, мъдрост, истина, правда и добро, в единство с Бога. Кръгът е символ на завършеност, знаете ли, божественият символ. Така че, когато говори за паневритмията, учителя нарича с много имена и той говори за нея като за наука и за знание. Тя казва... Да. Така че той я нарича науката за правилните движения в съчетание с хармонични мисли и чувства. И когато се обединят тези три фактора у нас, мислите, чувствата и движенията, когато са в единство, човек е способен да бъде маг, т.е. да работи с силите в себе си, с силите в природата. И когато ставаше въпрос за символът за розетата от Плиска, за това, че тя е един ключ, аз мисля, че учителя е дал още отново този ключ, но го е дал в началото на 20 век, предвиждайки какво ще стане в края на 20 век и в 21-ви, като ключ на за човечеството, за изцеление индивидуално и общностно. Когато стана въпрос, академик Дончев каза, че колко много нещо е загубено и изгорено, аз искам да кажа, че нищо не е загубено. Всичко си е тук, то е записано другаде, дадено е отново сега за съвременното човечество. Така че тези знания, които идват от най-дълбока древност, които са минали през тракийските храмове, пред тракийските цивилизации, били са принесени от богомилите. Те са тук и ние ги намираме, поне аз за себе си ги намирам в паневритмията, но трябва да кажа, че колкото повече я практикувам, а това е от 90-та година насам,
толкова повече виждам как малко знам за нея. Всъщност, паневритмията има изцеляващ ефект не само върху отделния човек. Това съм го виждала буквално, в буквален смисъл. Хора, които влизат с болка, главоболие, болки в крака или ръката, или аз, например, една година играх с чупено ребро, защото паднах на рила и след третата паневритмия не усещах болка. Тя има изцеляващо въздействие в този смисъл, но много по-важно според мен е изцеляващото и въздействие в друг смисъл. Когато човек изпълнява паневритмия редовно, може да не е ежедневно, но сравнително редовно, тя отключва в него дарби и способности и го прави силен. Дава му на разположение възможността да ползва собствените си сили, с които е надарен. Преди години бях в един от курсовете ми в Швейцария. Бях много изненадана, защото един човек, много така следващ духовни школи, когато завършихме, когато беше пауза всъщност, не завършихме, той ми каза: преди 30 години четох Кандид на Волтер и винаги ми озадачавала една негова фраза, сега разбрах какво означава тя. А фразата беше: той се би като българин. И аз бях в първия момент много шокирана, защото аз и бях в белите дрехи, мислих, че играя елегантно и изведнъж ми говорят за... И после си казах, всъщност това е признание за паневритмията, защото той е усетил тази енергия, която тази мощ и сила на движенията на паневритмията. И всъщност какво означава да сме здрави? Здрави сме наистина, когато сме здрави цялостно. Физически, емоционално, духовно. Тук няма да се спирам, защото е цяла лекция, поредица от лекции може да бъде върху това какво значи холистично здраве. И го знаете, аудиторията е достатъчно запозната и интелигентна, за да ни я занимавам с това. Но искам да кажа и нещо друго. Паневритмията има много силен социален ефект. Много силен. А това е страшно важно в момента. Защото хората имат нужда от обединение. Когато играят паневритмия час и половина, хората създават красота заедно. Тя е практика, която не може да се изпълнява индивидуално. Някои упражнения могат, но цялата паневритмия не може да се играе индивидуално. Дори първата част само не може. И в тези час и половина те заедно пресъздават... Върни маничко, че забравих се текста. Че пресъздават красиви символи и образи. Освен това, когато говорим за човека, има две важни връзки. Условно те се наричат външна и вътрешна. Външната, това е с природните фактори и природните елементи. Те са всъщност стихии и са висши същества от висши порядък, четирите стихии и етера, петата стихия. Вътрешната връзка е с божественото у нас. Когато имаме тези две връзки, ние сме здрави, в хармония сме, когато те са така ненаранени, ненакърнени. И трета връзка с другите. Обичай Бога, обичай ближния си, като себе си, както се казва. При паневритмията се заздравява връзката с другите, с партньора, с когото играеш най-напред, защото играеш с партньор в двойка, след това с следващите двойки, с които правиш връзка. При втората част слънчеви лъчи, 6 двойки правят един слънчев лъч, т.е. те играят синхронно, заедно, правят синхронни движения. И при пентаграм 5 двойки, 10 човека създават образа на космичния човек. Т.е. те функционират като един общ организъм. Това постепенно развива не само пространственото мислене и осъзнаване на пространството, това развива всъщност и чувството за цялостност, за колектив, за това, че си част от група. А сегашното време е време на групите. Вече не е времето на индивидуалните постижения. И тук това е образа от паневритмия. Да, давай другата. Да. И всъщност, където и да се завърти кръгът на паневритмията, той създава хармония и мир. Създава общност от хора,
които желаят да живеят по законите на красотата, законите на духа, защото видяхме какво казва учителят, че красотата идва от Божествения свят. И сега, когато започнах да изучавам това учение, аз пък си обясних, защо Достоевски казва, красотата ще спаси света. И така, с тази картина на нашата пловдивска паневритмия, от моя роден град Пловдив, ви призовавам, независимо от това дали желаете да следвате учението на учителя Петър Дънов, то не е задължително, но не ви призовавам, ви предлагам да опитате тези, които не са опитвали в тази зала, да изучават паневритмия и да я практикуват. Във времето, когато в началото на Европа е било дадено много окултно знание, и на изток, и на запад, учителя е дал знанието да се прави. Под форма на нещо, което се прави. Не се мисли, защото умът ни е доста повлиян от други сили. Не е само да го чувстваш и да го преживяваш, но заедно с това ти го правиш, ти го слагаш в действие. И всъщност това е силата на това знание под формата на танца паневритмия. Благодаря за вниманието. И понеже казахме, че българите сме правиш народ и танцуваш народ, сега ще ви изиграем с Надя Табакова. Упражнението «Изгрява слънцето» ще представим пред вас. Едно от упражненията, в които има най-пълно покритие между идея, текст и движение, музика и движение. Първата част «Изгрява слънцето», праща светлина, носи радост за живота тя. Моля да приведат за тези приятели, които са от чужбина. Бавна част. Втората част е бърза. Текстът е сила, жива, изворна, течуща. Говорим за живата енергия, идваща от вечния източник на живота. И третата част е зун, мезун, бином, томето. Тя отразява закона на хармонията, на взимането, на приемането и даването, на двата процеса. Така. И Йорданка Хаджийска, съпровод на флейта. Добре. Да, така ще... Не, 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 не,